всяка ваша мечта, план или идея за нещо хубаво и чисто ново сега може да стане реалност с потребителския кредит право на избор от Fibank. Този новаторски кредит е изцяло отворен към вашите желания, за да си изберете лихва, срокове, вноски, такива, каквито предпочитате. Новият потребителски кредит право на избор от Fibank. Вие имате свои мечти и желания. Вие имате право да избирате.